Здравейте с новините в петък, 16 август. Аз съм Яна Мойсеева. Жестоко зверство разтърси България. 7-годишно момиче беше изнасилено и убито в сливенското село Сотирия. Полицията и жандармерията издирват за подозрение. Според събраните улики, това е 21-годишният рецидивист Мартин Трифонов. В търсенето му участват още горски служители, планински спасители, следови кучета и хеликоптер. Село Сотирия и целият район около него са под полицейска блокада. Цяла нощ силите на реда са претърсвали горите в околността. Акцията за издирване на заподозрения Мартин Трифонов започва вчера вечерта, след като часове по-рано в края на селото е намерено детето в безпомощно състояние. Момиченцето е поето от спешни екипи, но по-късно почива в сливенската болница. Разкази на местните, че 21-годишният Мартин и преди е посягал на деца, насочват полицията към него. Предполага се, че след престъплението той избягал в близката горска местност. Страничиш и от другите. Нямаш така компания, някой да говори. Отделяше се един такъв. Не е жител на Сотирия, той живее горе в вилна зона и слеза тук да се пазари от магазините. И това, което знам за него, не съм комуникирал лично. Знам, че започва откъде на центъра на нашите деца там, които са по-малки. И за много кражби са го издирвали, даже е лежал за кражби, в момента пак за кражби го издирват и сега заради това, с което стана с детенци. Съжаление, той не е задържан, издирва се, тук в района е. Мобилизирали сме достатъчно полицейски ресурс, има включени служители на гранична полиция, на жандармерията. Въпросният за подозрян не е въоръжен, нямаме данни да... Той никога не е притежавал оръжие, криминално проявение. Спрямо деца има предишни прояви. Да, към негова близка. В този момент той е основният за подозрян, но въпреки всичко работим с други лица от криминалния контингент, за да можем да изчистим тяхната съпричастност. За подозрения 21-годишен мъж е безработен, неук, асоциален. Семейството му е в много тежко финансово положение, допълни още главният секретар на МВР. И призова хората в околните населени места да бъдат изключително внимателни, ако го видят. Издирваният има панически страх от кучета, каквито също са включени в акцията. Служителите на жандармерията и на военна полиция претърсват и необитаеми вили във вилната зона на селото. Хеликоптер облита района, а всяка кола на вход и изход на селото се проверява от полицаи. Починалото дете посещава местната детска градина и се е готвило да започне училище през септември. От МВР разпространиха актуални снимки на мъжа за подозрен за убийството на 7-годишното момиче. За него има данни, че и преди е извършвал престъпление, включително блудство със своя близка. А какъв е неговият профил? Това е Мартин Стоянов Трифонов. Той е на 21 години и е жител на селото, в което е извършено тежкото престъпление – Сотирия. Според криминалния му профил, разпространен от МВР, мъжът е осъждан и с криминални регистрации, неграмотен, с финансови проблеми, асоциален и се страхува от кучета. От МВР призовават всеки, който има информация за заподозрение, да сигнализира на телефон 112, като анонимността му е гарантирана. Екип на канал 3 пътува в момента към село Сотирия. Очаквайте преките ни включвания при първа възможност. И към още една неприятна новина. Баща преби двете си деца в Разградско. Сигналът е подаден вчера от малолетната му дъщеря в кметството на село Синя вода. 10-годишното дете съобщило, че вечерта на 14 август в дома им на него и по-малката му сестричка е нанесен побой. Децата са изведени със съдействието на социалните служби. Срещу бащата е образувано разследване за нанесена телесна повреда в условията на домашно насилие. Тежка катастрофа с две жертви блокира за часове главен път Е-79 край Кочериново. Сблъсъкът между лека кола и автобус е станал малко преди 8 часа сутринта. Ранени са поне още 3 души, като мъж е в много тежко състояние. Катастрофата вероятно е следствие от загуба на контрол над управлението или заспиване на водача на леката кола, сочат първоначалните данни от разследването. Майка и дъщеря, пътуващи в автомобила със сръбска регистрация, загиват. 3 са по-леко ранени. Второто превозно средство, което е участвало в инцидента, е автобус на строителна фирма от Благоевград. Той е превозвал работници за строителен обект Сепарева баня. Според водача на буса, лекият автомобил изненадващо е навлязъл в неговата лента.
изведнъж идва в моята лента. И да го намодя в десно в канавката, да го избегна. А налево, а налево, дойде чак в дръмите, долу, да вече не се обърна автобус. Чак в лесто отидох. И от тази лента крена пък в автобуса. Екипи на пожарната на 25 минути са рязали ламарини, за да извадят водача от колата. Тежката катастрофа затрудни за часове движението по главен път Е-79. Трафикът от Дупница към Благоевград беше пренасочен по автомагистрала Струма, а в обратна посока по републиканския път Кулата Видин. На място бяха извършени оглед и следствени действия. По случай образувано досъдебно производство. Магистрала Струма край Дупница остава затворена в двете посоки. Всички коли се пренасочват по стария път Е-79. 10-километровия участък между Дупница и Бобошево ще остане затворен поне до края на месеца. Не е изключено този срок да бъде удължен. В края на работната седмица се очаква интензивен трафик и задръствания заради промяната в движението. Причината за затварянето му е избухването на пожар в нерегламентирано сметище под един от мостовете. Огнената стихия разруши 13 от носещите му колони. След като бъдат изчислени щетите и стойността на ремонта, пътната агенция ще представи иск към собственика на предприятието за вторични суровини. Именно той е направил нерегламентираното сметище, предизвикало пожара. По случая е образувано до съдебно производство под наблюдението на районната прокуратура в Дупница. А пътната агенция прави проверка на всички магистрали и главни пътища в страната за нерегламентирани сметища. Това трябва да приключи до 23 август. Над 100 жители на Раковски, селата Шишманци, Белозем и Болярино излязоха и тази сутрин на протест с искане за строг контрол на дейността на завода за преработка на отпадъци. Заедно с исканията си местните са инициирали и подписка, в която са се включили 2000 души. По-късно днес тя ще бъде изпратена до премиера Бойко Борисов. Хората, живеещи до депото, настояват да бъде свикан и референдум, на който да бъде решено бъдещето на завода и да се спре с отровния въздух и замърсяване, на което са подложени. В инициираната подписка жителите на град Раковски и селата Шишманци, Белозем и Болярино настояват за съдействие от държавата по въвеждането на спешни мерки, които да гарантират безопасността в района или спиране работата на завода. Вчера от икономическа полиция започнаха проверки, за да се установи причината за възпламеняването на отпадъците и дали се спазват екологичните изисквания. Нашите искания завода да спре, докато компетентните органи извършат проверка в завода, за да се установи какви са причините за пожара. В последните няколко години в завода поне веднъж годишно избухва пожар, а към момента решение на този проблем няма. Искаме да се пристъпи към свикването на местен референдум, на който жителите на община Раковски да решат бъдещето на завода. Според местните хора, общественият договор на депото е тотално нарушен. Вместо екологичен завод за преработка на отпадъци, мястото се е превърнало в открито сметище. Трябваше този завод да е като в Виена, като в Париж, да мирише на карамфили и на борови иглички. Нищо подобно не се случва. Това е едно сметище, което според нас е нерегламентирано. Пети ден, макар и по-слабо, депото край Шишманци пушеше. Коли на пожарната продължават с дежурствата си, за да не позволят тлеещите участъци да се разпалят от вятъра. Ще бъдем тук, докато това нещо приключи или докато се появи някой, поне да каже каква е причината, кой е виновен, до кога. Да се вземат някакви мерки, той да бъде наистина да заработи като екологичен завод, а не като едно сметище. Хора от близките населени места смятат, че свикването на референдум би решило екологичния проблем в района. Бихме помогнали, ако това, което иска обществото, да чисто административно да инициираме този референдум. Не е лошо да се чуе мнението на цялата община Раковски и то да бъде изразено гласно и високо. Данните на регионалната екоинспекция от второто 24-часово измерване на качеството на въздуха показаха леко повишение на фините прахови частици. И днес мобилната лаборатория ще продължи да следи ситуацията. Усилията за потушаване на големия горски пожар на гръцкия остров Евия продължават четвърти пореден ден. Властите подозират, че става въпрос за умишлен палеж. Гръцката пожарна служба е открила предмети, използвани за палене на огън като парцали, части от пластмасови бидони и натрупани дърва и съчки. Проверяват се улики, сочещи, че стихията е тръгнала от три различни места в гората на природен резерват. Събрани са показания от 25 души.
В рамките на разследването властите са разговаряли с трима заподозрени живеещи в района. През изминалата нощ 390-те пожарникари с над 100 коли успяха да ограничат пожара до труднодостъпен каньон, близо до село Платания. Огнеборците са подпомагани от 7 военни части. Междувременно стана известно, че половината от резервациите на самотраки са отменени заради проблемите с фериботната връзка на острова с Александрополис в континентална Гърция. Поради нарушения морски трафик, стотици туристи бяха блокирани с дни и успяха да си тръгнат едва вчера. Завършваме с нещо любопитно. 56-годишният алпинист Ален Робер изкачи 68-етажен небостъргач в Хонг-Конг и развя знаме с послание за мир. Причината са продължаващите масови демонстрации в града. След екстремната ситуация алпинистът е арестуван от полицията. 57-годишният катерач, известен с изкачването на високи сгради в цял свят, преодоля 68 етажа във финансовия квартал на мегаполиса в условията на горещо и влажно време. На транспаранта, който развя от върха, бяха изобразени знамената на Китай и Хонг-Конг и ръкостискане, а под тях слънце като символ на мир и успех. Екстремното изкачване на 283-метровата сграда, принадлежаща на най-богатия човек в града, бързо привлече стотици наблюдатели. Малко след това самият собственик на небостъргача отправи публично послание за любов към себе си, Хонг-Конг и Китай. Сигурен съм, че има начин проблема да се разреши заедно с Китай и това е моето послание за мир. Ще покажа банер с китайският флаг, със знамето на Хонг-Конг и две здрависващи се ръце, символ на успех и мир. От 10 седмици Хонг-Конг е сцена на огромни протести за демокрация, които изправят града пред най-голямата му криза след 1997 година. Протестите бяха предизвикани от закона за екстрадацията, който, ако беше гласуван, щеше да разреши връщането на заподозрени за престъпления в континенталната част на Китай. Лидерът Кари Лам го оттегли за неопределено време, но хората настояват за окончателната отмяна и оставка на Лам. Следва прогнозата за времето. Хубав следобед.